марширал един полицай при тъч рефер от една страна, един при другия тъч рефер, по един зад вратите и един останал при него. Така ми казаха от футболната. А към него, при него постоянно какво беше? При него имало полицай, нали? Не, имаше, иначе какво имаше? Беше гъмжало. В типовите листове трябваше да остави само хората там и да си реши въпрос. Вие за какво наказание сте на Балкан Варвара? Максимално му също и на Кунчев, да не е дежурен до края на другата година. Максимално. И на двата, и Балкан да си понесе решаване на домакинство, но и Кунчев да не е дежурен делегат, защото като един от водещите той не си свърши грам работата. Интересна позиция. И Кунчев има вина за това, което стана. Абсолютно. Благодаря ви. Благодаря ви за това мнение. Нещо да кажеш? Моля? За Кобаков? За Кобаков като съдия ли? Да. Ами, аз имам мнение. Твоята лична оценка. Няма проблем да го кажа. Сега, мисля, че не той беше с този матч. Така да го кажа. Кой вино е тогава? Сега, първо трябва да видим какви наряда имало и в останалите матчове. Не е бил само този матч за така свирене. Имаш и други тежки матчове. Така, според теб има ли заседание на комисията Ненчев отсъства? Не ви разбрах какво? Според теб сега продължава ли заседание? Просто Ненчев не иска да дойде там. Ами, Ненчев, факт е, че още е там. Как да дойде? Няма как да дойде тук. Съмнявам се да е там. Вие мислите, че той се крие, така ли? Да, всички се крият, да. Аз доколкото го познавам, мисля, че той пак е достоен човек и едва ще тръгне да се крие. беше един честен и отнесе той. Но така е, той продължава нещо. Край на мек на Емил Захарев, мисля, че е прав, че който трябва да си тръгне. Добре, това обаждане може би беше от Черногоро. Благодаря ви. Колеги, ще ви помоля само да ми уречите вътрешната връзка, защото много трудно чувам зрителите и ги карам да повтарят. Сега, да отидем към едно писмо от ФК Локомотив Септември, което беше разпратено до медиите. Айде ще чуем още един зрител, ако има на телефона и ще отидем след това към писмото. Колеги, просто го подгответе. Има ли зрител? Да, добър вечер. Господин Комсийски. Да. Обаждам се от Варвара, Стефан Пенев се казва. Да. Слушате ли ме? Да, сега вече много добре. Вие какъв го правите то дежурния секретар? Какъв го правите вие? Значи той постоянно апострофира се всичката публика. Аз отивам при него, поне 3 пъти съм ходил при него и му казвам, вижте, викнете полицията, не може да се оправяме, викнете. Той се върти само вика на тия, обърне се вика, мълчи бе, келеш, мълчи бе, значи, какъв е този човек бе? Келеш да каже... Кунчев ви казал Келеш. Който много добре се познава с него. Господин Пенев. Не може да се чуе, нещо не може да се чуе. Господин Пенев, чувате ли ме? Вие го изкарахте, това все едно е, какъв е това толкова честен човек, като господин Кунчев. Той постоянно дразнеше цялата публика. Това отгоре на охрана имаше, няма да говори, защото той обвинява полицията. Полицията си свърши много добре работата. Добре. Какъв е това Иван Кунчев? Той постоянно дразнеше тия публика. Мълчи, обърне се, мълчи бе, келеш, мълчи бе. Аз съм отил 2 пъти при него и му казвам, господин Кунчев, не е хубаво така срещу тия хора. Изгони кмета. Който кмета е писан в Тимо Елит, може да проверите. Стефан Пенев, Георги Пенев, Васил Гешев, как може да ги гониш президента? И знаеш какво казва на президента? Васил Гешев идва срещу него и той му казва, Василе, я вика тия хора, чакай, аз съм президент, аз не съм тук пазач тук да ти оправям ти. Ако той е много честен, ще стане и ще каже, спираш матча, викаш главния съдия, спират матча, господа полицаи, веднага всичката публика отзад. Аз му казвам на господин Кунчев, добре, Кунчев, не може и да минат от другата страна на оградата тия хора. И той казва, добре, вика така, с облегнали, вика така на гърбовете. Такива. Господин Пенев, понеже вие развивате една такава теза, че едва ли не Кунчев е причина за ескалиране на напрежението, ще ви кажа, че той каза точно обратното, че вашия брат Георги Пенев и тези около него са причина за това, което стана в 83-та минута. Вие може да, извинявайте, че ти казвам вие може да проверите в Тимо Елис, че Георги Пенев е писан в Тимо Елис. Няма спор в това нещо, но той каза, че именно Георги Пенев е създал ситуация, за която вашия племенник, който по-късно се скри... Не е верно! Къща се имам 3 деца, имам и 4 внучета.
Добре, господин Пенев, извинявайте, прав ли беше вашия племенник да го удари и да избяга? Нашия племенник го не е ударил. Ако искаш, аз съм го ударил и го знам кой е този човек. Той е съвсем друг, той не е бърварец, той е септемвриец. Тоест ви каза, че не е Ивайло Пенев. Иво Пенев, да знаеш. А защо полицията търси него и го хваща, него и го арестува? Ами полицията не си търси. Полицията, значи тогава и полицията е виновна. Така ли трябва да го? Защо ли го фанаха тогава на место? Защо? Добре, аз ти казвам, господин Ковсински, защо 3 дни не го издириха този човек да дойдат да кажат: кмете, къде е твоя племенник? Стефане, къде е твоя племенник? А с нощи, значи момчето в петъка на състезание, миналата година страна шампион на Италия по културизъм и всички взе си има диск и сега в петъка на състезание и те го спират. Защо тази полиция не дойде рано в събота вечерта? Той е на дискотека. Защо ли го фанаха в събота вечерта? Вие как си го обяснявате? Вие как си го обяснявате? Добре, той се не е укривал и сега изведнъж какво си ти тук ще те вкарат за това? Мине ли срамота, това е 21 годишно момче, вие да го спрете това бъдеще. Вие се събрали тук 50 човека в кафето. Вашата теза каква е, че не са намерили истинския извършител и тогава са арестували него? Да, точно така, не са намерили истинския извършител. И за това момче не трябва такива, това е срам и позор. Това момче представлява България. До 21 година страна, миналата година шампион на Италия. И го пише в дневните си навсекъде. Аз съм го чел. И има диск, ако искате, ще ви го предоставя. Да видите скупата какво е. Това е за нас удоволствие за върват. Значи това са две различни неща. Едното е неговото проявление като културист. Значи, искам да ме взе. Той ако се укрива, ти можеш ли 3 дни да не идваш ти да отиваш ти и да кажеш: абе, господин Пенев ли си, кмета ли си, защо твоя племенник некъде се укрива? Нито се отвали в къщи, в старата ми къща, защото аз съм също. Нито се идвали при мен да кажат: абе, Стефане, къде е твоя племенник? Ми това може. С нощи той момчето си стива на летището и веднага так, брезиците. Така ли става тази работа, тази държава? Добре, разбрах вашата позиция. Извършителят е друг, а не Ивайло Пенев. Той си седи от тях и изведнъж так, слагат му. Какви тия работи? Може ли тия работи? Добре, господин Пенев, нека да дадем възможност и на други да си кажат, да не им изземваме така времето. Благодаря за това включване. Това беше треньорът на Балкан Варвар и Вуйчо или Чичо всъщност на набедения за извършител на това деяние според полицията, пак казвам, Ивайло Пенев, който и в момента, доколкото знам, така е под запрещение, както се казва. Сега да дадем това писмо, за което анонсираха преди малко. Отворено писмо до Български футболен съюз на вниманието на министър-председателя Бойко Борисов и министъра на спорта Свилен Нейков относно тенденциите и развитието на футбол в областна група Пазарджик и България. Уважаеми господа, повод за настоящото отворено писмо, което е достояние на медиите, е полученият отговор от БФС, изходящ така номер еди кой си. С описаното по-горе писмо ни информирате, че не сме обжавали решенията на съдийската комисия при областния съвет на БФС. Надолу се изборяват всички жалби, които са останали без отговор според Локомотив септември. По-надолу в писмото се отправят конкретни обвинения за причините за недъзите в българския футбол и въобще в регионалния футбол. Факт е, че областта няма представител в професионалния футбол и така нататък и така нататък. Всичко това адресирано, пак казвам, до министъра на спорта Бойко Борисов също така и БФС. С малко ще чуем отговорът на Спас Иванов по тази тема. Има ли зрител на телефона? Добър вечер. Чувам ви, добър вечер. Ало? Чуваме ли се? Има ли зрител? Ало? Дали на линията човек още? Не, на линията. Нека да се обади след отговорът на Спас Иванов. Да пуснем какво казва Спас Иванов на тези, които му пишат писмото и до него от Футболния съюз. Дали трябва тези, които копаят чакъл, да занимават футбол и обратно тези, които се занимават футбол, да копаят чакъл. Да видим Спас Иванов какво казва. Областен съвет да се запознаем устойно. Действително там се визират неща, които касаят един отговор, който е изпратен от Българския футболен съюз и който е на базата на нашите документи. А това, което се опитват, нали, господата от септември да обвиняват областния съвет, аз считам, че
няма никакви основателни причини. Това, което се визира там за инцидентите, първо, мисля, че най-малкото правото има Локомотив Септември да коментира за двата случая, които са описани. Ние сме запознали по съответния канален ред Българския футболен съюз, тъй като практиката, която ние ползваме, всеки понеделник на изминалия кръг трябва да даваме информация да не се е случило нещо в изминалите кръгове и от какъв ранг е инцидента. Така че запознати са нашите координатори в София, както са запознати с двата инцидента, които станаха през изминалата седмица. След подаването на сигналите, ние съответно подаваме и решенията на дисциплинарната комисия, така че тук няма нищо, което да е в противорез с нашите разпоредби. Други въпрос е, че обвиненията, които касаят, че областният съвет има вина за нивото че няма отбор в професионалния футбол, аз мисля, че най-малко вината е в областния съвет. А доколкото кой е професионалист и кой не е професионалист и как се разглежда ситуацията, аз мисля, че най-малко господин Рачев има право да точно с мене да коментира тия неща, тъй като аз съм един от хората, които имам претенции, че съм написал история в Пазарджик, тъй като по мое време, колко е нескромно да звучи, ние имахме отбор в професионалния футбол, аз знам как се прави професионален футбол, аз съм го доказал и на този стадион са идвали по 11 200 души, които наблюдаваха срещите за първенството на тогавашния отбор. Така че тия квалификации на хора, които са някакви псевдопрезиденти, аз считам, че най-малко трябва и да се обръща внимание, но въпреки всичко становището на областния съвет е след като се произнесе дисциплинарната комисия по казуса за двата инцидента, ние предполагам ще свикаме и една пресконференция, на която ще бъдат поканени журналисти и тогава точно, ясно, обстойно ще коментираме и това, което е написано в това открито писмо, в което някои хора си позволиха дори и да правят тенденциите за развитието на футбола в Пазарджик, както и в България, което не е само смешно, ами мисля, че това е голямата трагедия на българския футбол. Професионалистите да отиваме да вадим чекъл от Марица, а тези, които правят чекъла, да правят футбола в страната. Така видяхте задочно двете позиции по един казус, едните от септември с писмо. Спас Иванов отговори, използва доста крайни думи, крайни изрази. Говори се за псевдопрезиденти, за хора, които правят футбол и които не го правят. Така всеки може да прецени от неговата си камбанария, да види кой е прав и кой е крив. Естествено, тази тема ще има продължение някакво, тъй като от септември заявиха, че няма да спрат до тук с жалбите и писмата, които се подкарали от началото на сезона. Питах наскоро Марин Рачев колко му струва това нещо. Той каза, че само за жалби от началото на годината е дал над 1000 лева. За тези, които не знаят, ще кажа, че около 250 лева ми се струва подаването на една жалба, от къвто и да е характер, било то съдийски, дисциплинарен или организационен. Сега отиваме към нещо приятно. Днес първа тренировка на осветление направиха в септември на стадион Локомотив. Севтоса, както се казва, новата придобивка, което ще позволява тренировките, поне тренировките, нека да видим картинката от стадион Локомотив, който снимахме преди няма час и половина, поне тренировките да се провеждат след 18 часа, когато футболистите са напуснали своите работни места, тъй като знаете, все пак зимно време, денят е кратък, стъмва се рано и повечето отбори не могат да тренирате. Този проблем в септември поне са го решили. Виждате как изглежда вече стадион Локомотив. Нови скамейки се поставят, VIP ложа с седалки, освен това, което вижда като осветление. Терена е в много добро състояние.
Навеси бяха монтирани за 500 души в ляво и дясно от съблекалните. Самите съблекални с малко ще видите какъв вид вече имат. Наистина нещо, което отговаря минимум на стандартите за Б група. Това пък са добре екипираните момчета на Локомотив Септември, които с малко ще разберете кой треньор вече от днес ги води. Има и рокади и оттам новини от Септември. Въобще условия, които наистина един отбор от Албасна футболна група може само да мечтае. До този момент това се прави. Ето виждате как гледа съблекалната на отбора домакин. Същата и за детско-юношеската школа. Всичко е пипнато, както се казва, по последен крясък на модата. И нищо чудно, съвсем скоро стадион Локомотив да получи лиценз дори за срещи от Б професионална футболна група, ако нещата се правят в тази посока. Днес не са едно и две новите неща в септемврийския тим. Освен това, което видяхте, тренировката водеше не Атанас Банев, а Анастас Петров. Един Атанас е сменен от Анастас. Размяна или рокада, както се казва в шахмата. По-играещият, всъщност той даже не беше помощник треньор, беше капитан Анастас Петров от този момент, става старши треньора от днес, а пък старши треньора Атанас Банев става кондиционен специалист, остава в щаба на Локомотив, но вече съвсем други функции натоварен на този опитен специалист. Сега нека да видим първото интервю на Анастас Петров, вече като старши треньор на Локомотив. Защо не е бил изненадан от тази покана, как мисли да работи за напред, какви са амбициите на Анастас Петров и какво да очакваме от Локомотив поне до края на този сезон. Сега ще видим от новият наставник на септемврийци. Не съм държал да съм старши треньор. Просто президента искаше да ме нагърби с тази роля, защото явно вижда някакви качества в мен за това нещо. Никога не би било за цел да ставам старши треньор още. Но тази отговорност не ми тежи. Достатъчно съм видял в футбола, достатъчно има какво да дам на момчетата и мисля, че те са едни добри момчета и много бързо възприемат, така че аз нямам трудности. Тази връзка да те питам, доколкото знам, караш лиценз Б курс, кога ще го приключиш? Не, аз сега почнах да го карам, но не заради това, за да вода отбора, просто за себе си, защото лиценз Б, това значи да работиш с деца. Първото, което е. Това ти дава лиценз Б и просто сега наистина школата почна да работи по един нов метод. Не знам доколко сте запознати и просто искам това да видя. Не другото. И ако мога да помагаме и да развиваме детско-юношеския футбол тук, защото за мен това е пътя. Това е начина. Това нещо вече не работи в България от 15 години. Да не е повече, да не се лъжа, точно от 92 година. Може би аз, когато завърших спортното училище тук в Пазарджик. Но без това нещо няма как да има бъдеще за футбола. Доколкото разбрах до сегашния наставник Атанас Банев, остава в щаба, какви точно ще бъдат неговите функции? Доколко знам, той ще е кондиционен треньор. Това сме, с това сме говорили с президента и той ще изпълнява тези функции. Така, остава сигурно целта пред вас първо място. До сега нямате, както се казва, загуба. Какво да чакаме от Локомотив до края на есения полусезон? Вижте, преди да почнем, ние дори не сме приказвали за нищо. За нас най-важното е да развиваме футбола, да радваме хората и да развиваме футбола, и най-вече и децата, и мъжкия отбор. Това е пътя, това е начина. Вече, какво ще постигнем и какво не, то ще си покаже времето. Никой не може да каже. Някои думи за купата на лигата, играете с Сливница след има-няма 2 седмици. Така,
Очевидно ще бъде труден мач, все пак отбор от челото в югозападната В група. Имате ли информация така с този отбор, как играе? Да, даже го наблюдавахме. Ходихме с президента, го наблюдавахме с Нови Искър още. Ние с Нови Искър играхме за Купата на България, но те играха в финал в региона там в София. Техния си финал, тогава имахме възможността да ги наблюдаваме. Но за мен не е важно противник. Важно е нашия отбор, какво ще играе. И просто да вървиме в правилния път, да вървиме във възход, дящен път, не малко както в момента се опитваме да вървим. Няма пропусна да те питам и за мача Варвара, който мина. Локомотив определено за тези, които гледаха среща, не изигра силен матч. Въпреки това, по стечение на съдата взехте служебна победа. Така, твой коментар случилото се край терена най-вече, то там стана скандала. Да ви кажа, аз край терена не виждам нищо, когато съм вътре на терена. И наистина аз даже не разбрах кога, само разбрах, че матчът е прекратен и ние тръгнахме навътре. Но защо и какво, наистина не разбрах. Сега, нали, слушам вече слухове, такова, но аз да ви кажа, аз дори не чувам на 2 метра отвън какво се говори. Защото моята работа е вътре, не е отвън. И последно, така, амбициите на Стас Петров от тук нататък. Септември ли е последната спирка след тази така дълга футболна кариера за теб? Амбициите са ми до толкова, те са свързани с този човек, който седи тук. Говорите за Марин Рачев. Той е, разбира се, президента. Той е амбицията, нашата амбиция. Другото, вече ние може, ако е възможно, ще му помогнем в каквото, аз специално ще му помогна в каквото и с каквото мога. Така, чухте първото интервю на Анастас Петров, вече като старши треньор на Локомотив Септември, бившият играч на Хебър, Спартак Варна, Ботев Пловдив, ЦСКА беше за малко, Марик, ако не се лъжи, още куп други отбори в България и чужбина. В крайна сметка акостира в септември и поне на този етап неговото настояще е свързано с този отбор. Понеже през цялото интервю звънеше телефона да ви кажа, че умишлено колегите не го вдигат, тъй като трябва да чакате по 4-5 минути на линията. Още едно обаждане най-много може да пуснем, за да завършим така на време това предаване, така че правете си сметката в общи линии. Отиваме като видеоматериал предпоследен в днешното издание на Спортен екран с едно състезание, което се проведе спортна зала Васил Левски в Пазарджик, републикански турнир по карате за Купата Торнадо, един традиционен турнир. 8 медала спечелиха каратеките на Торнадо. Да видим картинка и подробности от това състезание. При 12 годишните момчета в категория до 27 кг първен стана Иван Кузманов от Торнадо Пазарджик, а втори с отборникът му Георги Главчев. Тройката в категория 46 кг формите Станислав Петков от Севлиево, Никола Косов от Нови пазар и Димитър Генов от Торнадо Пазарджик. При 12 годишните момичета в категория 37 кг първа е нашата Ивелина Иванчева. При юношите класирането в категория 45 кг оглави Любомир Босаков от Торнадо Пазарджик. На 65 кг първият друг пазарджиклия Иван Чалъков. При девойките до 48 кг спечели Милена Босакова също от Торнадо Пазарджик. До 52 кг златото взе най-добрата ни каратистка Александра Цветкова. Тя спечели Купата Торнадо за най-техничен състезател при девойките. В състезанието, което премина под патронажа на кмета Тодор Попов, взеха участие 104 състезатели от 15 клуба в страната. Прегледа на по-интересното от миналия уикенд завършваме с темата шахмат. Проведе се поредното издание на работническия турнир по шахмат за мъже и жени, който беше и последна дисциплина от есенните работнически спортни прояви за Купата Христо Ботев. Отборите на общината при мъжете и център Човеколюбие при жените са отборните първенци в това издание. Общинарите за трети пореден път, така че, както се казва, трябва да почерпат. Сега ние ще видим картинка от това състезание.
В последния състезателен ден от шах турнира се изиграха финалите при мъжете и жените. В срещата за първото място при мъжете общинарите завършиха 1,5 срещу Сам Кинти, но в тайбрека се наложиха с 2,5 на половин точка и взеха първото място за трети пореден път. В малкия финал Соло Димитър Гачев надигра Тиха Марица с 2-1. При жените първенец стана отборът на Център Човеколюбие, който в матча за първото място надигра с 2-0 общината. Трети се нареди отборът на Икономическия техникум. На първа дъска личното класиране спечели Радка Дойчева от Центъра Човеколюбие, а на втора победител е съотборничката и Надежда Кузерманова. Това беше и последната информация в днешното издание на Спортен екран. Тук някъде слагаме точка. Утре в нашите новинарски емисии ще разберете наказанията в отменения кръг на регионалните групи. Мачовете, които ви интересуват най-вече са Варвара и Црънча, но подробно с това утре, тъй като просто не изтече времето. От мен Димитър Комсийски, от целия екип презира това предаване. Приятна вечер. Чао, чао!